Аз се намирам в кухнята на Мишо и ще си правим мъфини заедно, нали? Да. Ще правим мъфини заедно. Рецептата е супер лесна, ще я направим за 5 минути, ама наистина за 5. Ще сложим майонеза, което е много фрапиращо, обаче ще видите, че са супер вкусни и всъщност няма да видите, по-скоро ще точите лиги по мъфините. Аз. Ива. Да. Давайте да видите, тя не иска да дойде. Но и тя ще види. Да, и ще опита. Да. Почваме ли? Какво има тук на масата? Това са 2 чайни чаши брашно, 1 чайна чаша захар, 200 грама майонеза, най-обикновена майонеза. Не казваме търговски марки. Никакви търговски марки не казваме. Какао 6 супени лъжици, т.е. доста. Това е и баковер, и сода, горе-долу лъжичка и половина, и ванилия и така нататък. Изкарчи ми кухнята, да Сандра. Да, нали? Не съм от най-пестеливите. Това е 1 чаша вода и тук имаме един най-обикновен натурален шоколад твърд. И това е... Сметана за готвене, трябваше да купа сметана за готвене. Обаче Сандър каза, не е точно това, което си купил, но да речем, че ще се случат нещата. Ние почваме да готвим и след малко ще видим какво ще се случи. Сандър, аз какво да правим? Гледай. Няма, аз ти казах, че е просто рецепта за 5 минути. Или не, айде, разбъркай. Трябва да стане супер гладка смес. И все още не има, след малко ще го преброим за супер гладка смес. Значи... Айде, ще то си приключение, бе. Ето, това е супер гладка смес вече. Пробвай. Има ли вкус на майонеза? Не, малко. Верно ли? Не, всъщност не. Аз това ще знам, че е майонеза. Няма вкус на майонеза. Няма вкус на майонеза, измамник такъв. И сега заедно с Мишо изсипваме сместа в... Снимаме ли верно? Това е. Изложихме. То Сандра не може човек по телевизията хем да говори, хем да готви хубаво. Да, не става. Ето тук ще видите, че съм абсолютно истинска, даже и правя грешки, да. Да, Сандра прави грешки. Да. Всъщност всички неща в 1000 рецепти ги готвя аз. Тя просто прави грешки. Вижте какъв асистент си има. Не. После ще ядем. Това е всъщност най-трудното от цялата рецепта. Мисля да го подредите в формичките. А най-лесното е после да се изяде. Това отнема, ако рецептата отнема 5 минути, яденето отнема около 3. Аз предлагам да заснем после и яденето. Да. Или няма да сме много справедливи. Да. Спрямо кого? Спрямо зрителите. Зрителите им казахме тайната на тази прекрасна рецепта и според мен могат да се възползват, когато си пожелаят, дружно ще издем. Макар че вече във Фейсбук някакви хора казаха запази и аз им казах, че това е пълен абсурд. И ти си сбъркал, не съм само аз. Сандра, извиняй, това е капка. Този аз ще го... Добре, ти си го напомня. Не, ти си го напомня. Добре, айде. Ти си го объркай, ти си го напомни. Правих се. Ами какво има? Това, което Сандра забрави да каже, скъпи зрители, е, че фурната трябва да е предварително загрята на 180 градуса. Ще се пекат около 25-30 минути. Тя забрави да го каже и на мен, затова забравихме да загреем фурната. Затова сега сме загрели, а вие ще трябва да потърпите. Но тъй като не е живо предаването, мисля, че няма никакъв проблем. Ще покажем ли как сме ги напълнили героично? Само без да го изливаме. Та-да-дам! Ето ги, готови са. Ела да видиш! Гледай, те са почти готови. Уха! Ще умра. И ние ще ги ядеме. Изсипваме малко сметана, ама честно да ви кажа, малко на око. И малко не точно сметана. И малко не точно сметана заради Мишо, но няма значение. Важното е, че ще стане глазура. Ето тук са мъфините. Уха! Ето уникално. И аз предлагам обаче да ги извадим след една минутка. Така, след като загреем сметаната, тя доста бързо загрява, директно изсипваме шоколада. Така натрошен на купчета и започваме да бъркаме, докато се разтопи. Дали си главата в абсорбатора? Принципно тук можем да добавим и есенция ром, ще стане трепач, обаче аз забравих да кажа. Съответно забравихме да вземем и... Не сме забравили да вземем. Щяхме да вземем, ако беше казала.
Глазурата е почти готова. Виждате ли колко готино изглежда? Супер яко. И леко ще оставим да изстине. Важно е да глазираме мъфините след като те са се поохладили. И после ще ги ядем. И така стигнахме до момента, в който глазираме мъфините. Видяхте вече как се прави глазурата. Много е лесничко. Дори сметаната да не е точно тази, която ви трябва. Както видяхме, шоколад има ли, значи всичко е наред. Така както виждате, въобще не им се старая. Супер лесно се правят. За 5 минути, наистина. В смисъл, като махнем печенето, което е 25, останалото си точно 5. И като прибавим още минутка-2 за ядене, то това беше. Така. Ето ги. И аз предлагам следващото видео е как ние ядем. Екстра. Мъфинчета. Колко си несправедлив спрямо зрителите. Много си несправедлив, честно. За мен беше истинско удоволствие в кухнята си да поканя Сандра и да ядем шоколадови мъфини. Страхотно ще е. И Ива, която се скри от камерата, на нея също ще е страхотно. И на Лия, като се върне, на нея също ще е страхотно. Затова не се колебайте, ами направете тази рецепта с майонеза, шоколадови мъфини с майонеза, бижу. Изобщо няма майонезен вкус, няма ли? Нали, признай се, че няма. Добре, сега вече съм спокойна. Чао. Чао.